започнем пак от начало. Едно и също, но няма как, това са фактите. Значи от момента, в който клубът стана общински, никога не е имал спонсор. Това е безспорно. Така че ако някой си е мислил, че тук нещата са розови, няма такъв филм. Истината е, че тук се заложи основно на работа. Без средства, но с усилия, всички обединени, като аз като управител, бившия вече кмет, като действащ кмет по това време, всичкото финансиране беше осигурено от бизнеса, от местния бизнес, на думата на кмета, на моята дума, на лични контакти, на лични, как да кажа, доверие, градено в хората през годините. Те се довериха да инвестират и да рекламират в Пирин. Така че другото, което беше, е, че веднага основният спонсор, който е четвърте осмици, веднага влязохме в преговори с тях и те разбраха каква е ситуацията, направиха договора ни, спонсорския договор, двоен от този, който беше, който също беше глътка въздух към онзи момент. Така че към 5 ноември, датата, която загуби изборите бившият кмет и господин Байкушев спечели, към 5 ноември заплатите на отбора са изплатени. Да, има 4-5 човека, на които не са изплатени, но имайки предвид, че в момента в ОФК Пирин са над 80 човека, или предвид 4-5, нищо лично към тях, просто така се стече ситуацията. Така че заплатите към 5 ноември са изплатени. Следващата дата за изплащане е до 10 ноември. За възнаграждението за месец октомври. Ноември? 10 ноември? За октомври. В треньорите в детско-юношеската школа взимали ли са заплата? Последната заплата взели ли са? Не са, поради смяната на управлението. Един близ въпрос. Идвайки насам, ме среща майка и ме пита. Защо трябва да се плащам таксата на стадиона, а не в общината? Защото момичето, което работеше там, напусна. И докато се организират новото ръководство, да преценят къде, как се събират таксите, че им изиска време. Следващия въпрос. От всичко изказано до момента, Пирин е мисия за вас, както във Благоевград, Пирин е религия за всички. Защо си подадохте оставката, не останахте до края? Ако всичко е окей. Къде виждате вие края? До кой край да остана? Защо си подадохте оставката на другия ден след изборите? Защо? Нищо общо няма с политика. От вашето изказване. Да. Господин пиара ви да го беше систематизирал и написал малко по-добре. Съжалявам, че го няма. Не мога да разбера въпроса ви. Оставката е лично мое решение. Аз съм лоялен към човека, който ме е назначил на работа и с него имах синхронна работа. Допреди малко казахте, че Пирин е мисия. Детско-юношеската школа е мисия. Естествено, но аз нямам вече тази топла връзка, за да продължа да работя по този начин. Не познавам новия кмет, т.е. запознахме се. Надявам се да има добро отношение към Пирин и да продължи да го развива. Какви са реалните задължения на отбор към момента, защото много противоречиви са пак от двете страни? Да, прав, колегата се спекулира с тази информация. Ами, аз съм подал официалните данни. Имаме 174 000 лева към Национална агенция по приходите. Неизплатената заплата на треньорите и треньорското ръководство, която беше дължима до 10 ноември. И останалото главно перо е зелената къща, където се хранят футболистите. След това имаме дребни задължения към фирмата на господин Митрески, задължения за екипировката, за щамповане. Имаме към пералнията дребни задължения, които, нали, при един сериозен спонсор не би трябвало да са никакъв проблем. От последния матч в касата колко пари има? Това е въпрос, който не мисля, че има нужда да отговарям. Около 1000 лева. Кой плати съдийските такси? За последния мъж за Ботевраца имаш преди? Да. Съдийските такси се платиха от спонсорски договор. И ако искате, нали, дайте да си продължи, че го превърнахме в някакъв диалог между вас. Точно трябва е диалог? Не между мен, а само между всички. Нали? Не сте вие само център. Окей, продължавай си да. Това, какво ми трябва.